Ей, хей, здравейте, банда, надявам се, че ви хващам в прекрасно настроение предвид съботното време, време само за разходка, аз лично това правя. Преди малко имах много интересен разговор, който всъщност ми напомни една история, която хубаво е да спираш да се обявяваш от време на време, когато пресичаш, особено когато си с телефон в ръката. Разговора ми напомни една история, която винаги си напомням, когато става въпрос за това да си оценя моя труд или труда на екипа, на мисията, на това, което правим. Историята, не знам, дори не знам къде съм я чувал, не знам, може да е народна притча. Става въпрос за едно малко момченце, което тепърва тръгва в живота, отива при своя баща и го пита: тате, колко струвам аз? И той му казва: сине, мога да ти обясна с всичките думи на света и пак няма да разбереш това, което искам да ти предам като урок. Затова ето ти този скъпоценен за мен камък. Вземи го и отиди на пазара и се опити да го продадеш. И той каза: тате, ама това какво общо има с моя въпрос и изобщо как ще намеря отговор на това, което те питам, а пък и това е свързано с доста усилия, които за едно дете е почти за непосилни. Бащата се усмихнал и го попитал: ти виждаш ли стойност в този камък? И малкото момченце казало: ами, честно да ти кажа, тате, този камък не се различава по абсолютно нищо от всичките други камъни, които има тук в нашия двор. Бащата се усмихнал и казал: ако искаш да разбереш колко струваш всъщност, отиди на пазара и се опитай да продадеш този камък. Така направило детето, отишло на местния пазар и изложило своя камък върху една дъска. Почнали да минават хора, да се спират при него, почнали да се оглеждат в камъка и бащата му бил дал само една единствена заръка. Когато го питат за цена, той всъщност да не казва колко струва въпросния камък, а само да дигне ръката и да покаже два пръста. Почнали да минават хора, преполовил се деня и почти детето било вече изгубило надежда, помежду другото. Прекрасна красота. Радвайте се на малките неща в живота. Да, преполовило се деня, детето започнало да губи надежда, постоянно около него се случвали някакви сделки, но неговия камък стоял върху тази дървена дъска, която той бил поставил като негова сергия. И почти нещо не се случвало с него, докато изненадващо минала една жена и му казала: момче, този камък супер много ми харесва, искам да го сложа в моята къща и той да украсява. Колко пари би струвал той? Момчето се почудило, понечело да каже цена и се сетило за ръката на баща му, който му казал: дигни само два пръста, когато някой те попита за цена. Всъщност, момчето така и направо не казвало абсолютно нищо, дигнало два пръста и чакало да види какво ще се случи. Това, което се случило всъщност, е, че жената му казала: 2 лева, ще го взема за 2 лева, толкова ли иска за него. Момчето се стъписало, изобщо в плана му не било да продава този камък и не знаело изобщо какво да прави и тръгнало обратно към вкъщи. Неговия дом бил много близко до пазара и
изтичал до вкъщи и питал баща си, тате, намерих купувач за камъка, една жена, която иска да ми даде 2 лева, да го продам ли? И всъщност баща се усмихнал и казал, не го продавай, вземи камъка и отиди в местния музей. Сложи го отново някъде, където си харесаш и виж дали някой ще иска да го купи, дали някой ще прояви интерес към него. Момчето така е направило, все още не разбирало защо да не го продаде, като това е един прост камък, около него има супер много камъни и реално погледнато 2 лева някой най-вероятно си излъгал да даде за този камък и това ще е последният човек. Предвид и опита, който е имал през целия ден, че абсолютно никой дори не е проявял интерес към него, си е казал, най-вероятно изпуснахме единствения купувач на този камък, но баща ми е по-разумен, ще го послушам и ще отида, както каза, в местния музей. Отишло момчето в местния музей, сложило в едно ъгълче камъка и седнало до него. Не след дълго отговорника на въпросния музей дошъл до момчето и му казал, много хубав камък, откъде го взе? И момчето отвърнало, всъщност баща ми го подари. За какво си го донесъл тук? Искаш хората да му се порадват ли? И момчето отвърнало, не, всъщност се продава. Човек от музея попитал, колко пари искаш за този камък? Той супер много ми харесва и искам да го купя от теб. Момчето си спомнило какво му заръчало баща му и привет на всички. Момчето си спомнило какво му заръчал баща му и дигнал само 2 пръста. Човека от музея се усмихнал и казал, искаш 2000 лева за него. Момчето не повярвало на ушите си и побързало да изтича до вкъщи, за да каже на баща си всъщност какво се е случило. И този път бил сигурен, че ще продаде камъка и баща му ще го подкрепи. Всъщност, когато се прибрал и казал на баща си, споделил за какво става въпрос и питал въпроса, да го продам ли? И баща му казал, не го продавай, цената за този камък не е достатъчна. Това, което искам да направиш от теб е да вземеш, привет на всички, да вземеш този камък и да отидеш в местния магазин за скъпоценни камъни. Момчето му станало пак отново супер странно, казал си, няма вече кой да го вземе този камък, ако и на този човек не го продадеме, това си остава просто един камък, който няма абсолютно никаква стойност, както всички камъни по този свят. Всъщност, отново послушал баща си, който бил много по-мъдър от него и отишъл в местния магазин за скъпоценни камъни. Казал на продавача, имам ето този камък за продаване, бихте ли го погледнали? Продавача се усмихнал и казал, момче, откъде взе този камък? И всъщност момчето се усмихнал и казало, баща ми го подари, но искам да го продам. Би ли го купил от мен? И продавача казал, разбира се, много искам този камък, този камък е един от най-редките камъни на света. Колко пари искаш за него? Момчето отново дигнало 2 пръста и магазинера казал, 200 000 лева.
момчето отново не може да повярва за какво става въпрос и отново направило доброто старо движение, което вече познавал, изтичал до вкъщи и казал на баща си: татко, татко, в магазина за скъпоценни камъни всъщност ми дават 200 000 лева за този камък. Баща се усмихнал и казал: е, това е отговора на твоя въпрос, пречупен през опита, който с всичките думи на света нямаше как да ти продам. И момчето все още не разбирало за какво става дума и попитало баща си за по-детайлен отговор. Баща му казал: внимавай на кое място точно се поставяш и сред какви хора, защото различните хора оценяват теб и това, което имаш, по различен начин. И доста често се поставяме в ситуации и при хора, които не ни оценяват достатъчно, не оценяват нашите умения и не са склонни да плащат цената за това да разменяме дали нашия труд, дали нашите умения. Това говориме и по събитията, които организираме с хората, които идват по тях. Доста често хората се поставяме в ситуации и се заобикаляме с клиенти, които не са готови да плащат цената за нашата експертиза. Доста често си припомням тази история, историята, която всъщност ми помага винаги да оценявам моите усилия, усилията на екипа и така всъщност хората, които съм събрал в един екип, да не са ощетени, защото доста хора ми споделят по събитията, хора, които идват при мен в сервиза и така нататък, те споделят, че не знаят как точно да си определят цената на труда, споделят, че знаят, че трябва да вземат много пари, но всъщност имат ограничащи вярвания, че ако вземат заслужените от тях пари, всъщност ще изгубят този клиент и така нататък. Истината е, приятели, че доста често губим клиенти, когато ние нямаме правилна оценка за нашите умения, защото хората, особено които имат финансови възможности, те са оценили своите умения, те са оценили колко струва техния труд и когато виждат, че някой все още не може да си оценява труда, някой все още не е стигнал до нивото, в което всъщност да продава труда си адекватно, те обикновено си намират друг човек, който всъщност е овладял това умение и буквално продава труда си без изобщо да мисли дали ще загуби клиента, дали просто се оценява по подобаващия за него начин. Именно това говориме с супер много хора на събитията. Това всъщност е огромен проблем за повечето хора, които работят не само в автомобилния бранш, ами и различни фриленсър професии, които всъщност не разполагат с точно конкретни букнати суми като ценоразпис. И дадената работа трябва да се оцени на момента, т.е. с пускането на конкретна оферта. И когато всъщност идва този момент, това, което се получава, е, че се появяват тези ограничащи вярвания в главите на хората, които обезпечават труда и си казвате: сега ако му кажа на клиента цената, която по принцип ми струва труда, най-вероятно ще го отблъсна, ще му дам тази редуцирана цена и всъщност така ще го спечела. Печелите го, но за един път, за два пъти и след това клиента вижда, че всъщност може да сте много адекватни от към труд, но сте неадекватни от към ценообразуване, което също е изключително важно.
на 20-ти следващия месец събитието за диагностики, електрически системи почти вече няма места. Супер много хора ме питат какво ще си говорим там, какво ще има и така нататък. Докато има други хора, които всъщност не питат, а действат. Букват билети и съответно се виждаме на въпросните събития, обсъждаме неща, после хората правят различни промени покрай начин на работа, покрай това как всъщност се случват нещата при тях, покрай това как така почти стигнах. Ще вечераме. Кажи здрасти! приятели, 20-ти следващия месец, между другото, до тогава програмата ми е супер запълнена, има супер много неща, но на 20-ти ще сме готови с абсолютно всичко. В момента пиша учебника, който ще е за събитието. Учебника, който все още не е написан, но имаме над 200 продадени бройки, хора, които си буквали по телефона учебници, така че той все още не е обявен никъде, все още дори абсолютно нищо не се знае за него, дори не е написан, но вече имаме продадени бройки и предвиждам, че това ще е най-проданото копие, така че ще се радвам с повече от вас да се видиме на 20-ти и ще се радвам да си поговорим за тази тема, която всъщност спъва супер много хора, защото както направихме една картинка наскоро с екипа, една врачка до една кола и се чуди всъщност какъв е проблема на колата, гледа на едно кристално кабло. Доста често всъщност се получава точно това нещо, доста често дадена кола отива в конкретен сервис и механика, диагностика, който трябва да всъщност да разбере какъв е проблема, вади кристалното кабло и се опитва да види вътре какво се случва. За да прескочите този процес, да подобрите това нещо и буквално да направите играта с други правила, с вашите правила, единственото нещо, което всъщност може да направите, да си букнете билет за 20-ти. Дори не съм поставил линкове в описанието и така нататък, защото буквално остават само няколко места и цените се дигат, така че общо взето, ако все още не си букнал билет, това е твоя шанс. Пожелавам хубава и усмихната вечер, приятели. Радвам се, че бяхме заедно. Винаги си напомняйте тази история, притча или както искате го наречете, за мен лично и за супер много хора, на които съм я разказал, тя работи много добре, така че директно си я вземете и я прилагайте към вас.